Здравейте! Вие сте с първия епизод от поредицата архитектурни случки в Северна България. Започваме от брегът на Дунав при град Лом. В следващите месеци ще ви разходим из 10 области от Северна България. Ще се оглеждаме за непознатите архитектурни съкровища, които ни карат да спрем на улицата и да ги снимаме или да се замислим каква ли е историята им. Ще си говорим и с специалистите, и с обикновените хора, с младежите и песимистите, с онези като нас, които искат да съхранят красивите постройки и които страдат за разрухата на къщи и ценности. Последвайте ни! Здравей, аз съм Волен. Здрасти, Волен, аз съм Елица. Има много какво да разказвам. Идвай! Елица ни отвежда в Riverside Treasury, сградата, в която се е помещавала банковата институция в града. Ние сме се постарали да запазим идентичността на сградата такава, каквато е била преди. С нейните високи тавани, с червените килими, които са покривали стълбите и съответно с величествен и тържествен салон, в който хората са правили банкови транзакции, взимали са чекове за пътуване извън България. Решихме да запазим автентичността на сградата, а не да построим нова или да инвестираме в ново място, защото за нас е важно да предадем какъв е бил Лом и какъв ние го виждаме в близкото бъдеще. Всеки един човек, който идва при нас е ценен за нас, защото той след това става наш посланник напред по света и разказва за това какво има тук. Защото вие самите виждате, нали, това не е нещо, което ти да видиш от улицата и това е може би скритото съкровище на това, което много сгради всъщност имат, но не може да се види с просто око отвън. Много искам хората да знаят за тази сграда като паметник от местно значение, е нейният часовник. Защото нейният часовник, бидейки построен още със самата сграда, ние все още го запазваме в автентичния вид, който е бил преди повече от 100 години. И съответно той е работещ, нещо, което изненадва много хора. Реално тук хората са ги навивали и сега вместо да се навиват, те са прекарали кабел, който всъщност механизира цялото нещо. И благодарение на това часовника работи. Елица също се е сблъсквала с опитите за нарушаването на външния вид на фасадата на сградата. Ние този проблем го решихме като всяко нещо, което бива залепено, на следващия ден автоматически е махнато. Ние се свързваме с хората, които са го залепили. И всъщност никой не си позволява по нашата сграда да лепи каквото и да било. След разходката с Елица продължихме по пешеходната улица на Лом и сме пред една новореставрирана сграда от началото на 20 век. Ако трябва да кажем, че има топ 3 на сгради, които са любими на ломчани, тази сграда със сигурност е една от тях по много причини. Във времето, в което е построена, тя е построена 1908 година, тя е била родилно помещение. Сградата при закупуването й не беше в състоянието, което е в момента, но смятам, че всеки един човек, който е решил да развива някакъв бизнес и то сериозен, закупувайки такава сграда, първо трябва да запази нейната архитектура и да я приведе в първоначалният й вид. Сред най-интересните ни архитектурни случки в този епизод е посещението на една от най-емблематичните ломски къщи отвътре. Това е къща, която е собственост на професор Стефан Попов, роден 1940 година. Тук има няколко негови портрета и снимки. Къщата е характерна с това, че от построяването до ден днешен е собственост само на една фамилия, която е стара ломска фамилия и от началото на 19 век може да проследи корените си и историята си в Лом. Характерното е, че след 9 септември имат с къщата сътресение по закона за едрата градска собственост, но те продават част от имота на свой слуга Ратай. Той живееше тук в едната половина и по-късно си я откупиха от наследниците му. Примерно, доколкото знам за строителството, чама е от Карпатите внесен, не е български за гредите. Самата къща е по унгарски проект, направена в началото на 20 век. И част от нея се поддържа в оригиналния стил, който е бил преди около 100 години.
На последния етаж от къщата професор Стефан Попов създава малка концертна зала и всяко лято организира майсторски класове с негови студенти от цял свят. Това ми е било мечта от дете. Горе съм виждал нещо, много ми е било харесвало, ама не ме пускаха. Пълних си мечтата, както виждате, направи горния етаж. Тя отворена ли е за други хора, когато има концерт? Да, когато аз съм там, 5 души сядат великолепно, там се събират, мали не е много голяма залата, обаче пък акустиката е много хубава. Тъй като вашата къща е една от малкото, които първо се радват на такава архитектура и втори отвътре все пак обитаема къща, макар и не целогодишно, може ли според вас да се направи възможност за посещение на хора, които имат интерес към архитектурата на Лом? Когато има някой човек и някой се интересува, както и вие сега се интересувате, аз нямам нищо против, защото винаги има в Лом мои близки, които биха отворили къщата, който се интересува да види. Телемостът между Лом и Англия с професор Попов ни помогна да разберем много неща за къщата, но сега е време да се отправим към следващата ни спирка. От Дунавския бряг при Лом се прехвърляме в подножието на Стара планина, където е разположен най-старият балнеолечебен курорт в България, град Вършец. Следващата ни среща е с Натали, която е от туристическия център във Вършец. Тя ще ни покаже едно много интересно място. Здравейте, благодаря за поканата. Заповядайте с мен. Намираме се в творческата база на Съюза на българските художници във Вършец. Това е къща на повече от 100 години, частен дом за отдих и почивка. През 1984 година творческия фонд я е купил и тогава е станала място за художниците, където те да провеждат своите пленери. В момента къщата, съставена от 12 стаи и едно мокро помещение, не функционира ежедневно, а само за провеждането на пленери веднъж или 2 пъти годишно. Няма как да се поддържат целогодишно и да се правят постоянно неща в нея. Може да се направи нещо много приятно. Всяка седмица да има различно събитие точно в нея. В самия двор, както виждаме, е голям. Наистина вярвам, че има бъдеще със сигурност. Около популярната алея с чинарите във Вършец се издигат красиви вили, всяка от тях носеща име на жена или цвете. Именно те подсказват за буржоазното минало на курорта и предават особена романтика на градчето. Разхождайки се из Вършец, стана една случайна среща с Борислав, който е един от собствениците на една много красива вила. Кажи ни повече за нея. Къщата е построена, започнало строителството 1936 година, завършена е 1938 година. Строителя е моя прадядо Иван Петров Ценков. Къщата е построена по схема на немски архитект в стила късен сецесион. Превръщайки се в първият балнеолечебен курорт в България, Вършец бързо става притегателен център за българският елит. Освен красивите вили, тук се изграждат и двете минерални бани, но също така и царското казино. Зад мен се намира това, което е останало от царското казино. За съжаление, този паметник на културата тъне в разруха в продължение на много десетилетия и възстановяването му като част от културно-историческото архитектурно наследство на града е приела като кауза една дама, която е родом от Вършец и с която ще ви срещнем сега. Ние сме тук в Банския комплекс, който тази година всъщност една от сградите, емблематичната казиното, така нареченото казино, чества своите 100 години. За съжаление, нищо празнично няма в това, което виждаме, но пък имаме известен напредък в това да стигнем до наследниците на доктор Дамян Иванов, да разберем в какъв исторически контекст, дори и по време на войни, са правени тези сгради. Именно доктор Дамян Иванов, първият балнеолог в България, е човекът с най-големи заслуги за днешния облик на Вършец, великолепният парк, инициативата за обществените бани и красивите сгради. Идеята е била тази сграда да допълва услугите, които се предлагат в двете бани по балнеолечение. И тя да е по-скоро като забавление. Много хора я помнят като сладкарница.
Идеята на вашето сдружение е да възвърне блясъка на тези сгради, които са паметници на културата, и да върне живота в тях, не задължително да бъдат възстановени с оригиналната им функция, за която са строени, но просто да бъдат достъпни за гостите, за жителите на града и да направят средата отново много привлекателна. И Вършец да покаже, че е проектиран като един курортен център, който няма аналог в България. Точно така. Наистина трябва да са нови функциите. Ние не търсим да бъде това казино или пък да бъдат превърнати тези сгради в спа-хотел. Сдружение Живи извори, точно това е така и неговия замисъл, да гарантира обществената функция и да бъде достатъчно достъпен парка, сградите, независимо от каква функция ще има. Значи нашата основна идея е в новата сграда да се направи музей на Дамян Иванов, на балнеологията в България, защото тя се заражда тук в Вършец. Ние подкрепяме с две ръце тази инициатива. Ще се постараем да й дадем гласност. По-голямата част от българите, които не са били тук или не са наясно какво архитектурно наследство крие Вършец, не само за природното, но ние смятаме, че минералната вода, архитектурното наследство това са едно от богатствата на България, затова са от национална значимост и ще се постараем да го направим достъпно за широката публика. Така завършва първият епизод от поредицата Архитектурни случки в Северна България. Надявам се, че сме ви вдъхновили да посетите и вие едно от тези красиви места.